Здравейте! Аз съм Боенджо, а това е един мой приятел Христо. Кажи здравей на камерата! Здрасти! Така, току-що се прибираме от училище. И сега трябва да ви кажа, че следващия клип, който ще кача е отново с Нина. Ще правим или Хели предизвикателство, или Чъби Бъни, мисля дали съм го качил, защото вече сме го направихме. Ще го обработя, ще го кача. А това е само предупреждение и ще има дейли влогове по на там следващия месец и ще отидем до Габрово. И там ще сме на екскурсия с училището и ще направим един дейли влог на града Габрово. Ще снимаме в музеите и общо взето ще бъде много яко. Това беше всичко от нас и довиждане. Чао!